Така както се яви на президентските миналата година. Нина Димитрова и оператора Десислав Митов се срещнаха с кандидат-политика. Какво каза Светло Витков на зрителите ни, както и на случайните минувачи? Вижте в следващото видео. Колко подписа ти трябват? Реално трябват ни 2500 подписа за регистрация на партията. Така че това правим в момента. Събираме подписи не само в София. Виж, че хората гладуват, няма какво да... Добре, според теб, цялата ли политическа система ни трябва да се... Бойко е свестно момче, но той не може да оправи цялата държава. Около него има хиляди крадци. Те обраха цялата държава, тези мошеници. Ако успеете да влезете в парламента, с кой бихте се коалирали? На този етап ние първо трябва да се регистрираме. Коалиция за една нова партия, нова формация, която е политическа, на този етап не мисля, че даже, как да го кажа, че дори е редно, защото ако искаме да се коалираме преди да се регистрираме или веднага след регистрацията и целта ни е на всяка цена да влезем някъде в парламента или на всяка цена нещо да направим, мисля, че това не е пътя на нашата партия Глас народа. На колко си години? На 24. Какво е твоето бъдеще в България? Как го виждаш? Никакво. Защо? Защото сме много пренебрегнати. 48% от хората в България не гласуват, предимно младите хора. И това негласуване, липса на политическа активност, общо взето липса на интерес е с идеята, че нищо не може да бъде променени. А в крайна сметка ние сме хората, които реално зависят от нас нещата и тези 48% млади хора не виждат, може би, алтернатива. Не може би, ние не виждаме. Аз също лично не виждам алтернатива. Затова първото нещо, което трябва да правим и ние го правим, това е да събудиме, да ви кажа, да събудим политическа и социална активност. Как си? За сега ли си добре? Не си добре? Що не си добре? Няма работа, няма нищо. Някакво да рече на какво стигнахме. Но това не рече на работа, няма нищо. От това в момента. Какво трябва да направим? Ако да направим работата, има на всички. Има всички неколкото преди. Значи първо трябва да ни послушат управляващите, да се помислят за народа. Да летята, да съвместното, господине. Мерси, жив и здрав, успех. Сега ще ти дам 2 лева. Дай 2 лева. Партиите воюват помежду си, има междупартийни войни и в крайна сметка народа, меко казано, не искам да го казвам, но ние като народ няма нищо за нас. Всъщност борбата е кой ще управлява или кой за партийни интереси, а не както би трябвало да е за народа. Единственото хубаво нещо на българския парламент е надписа "Съединението прави силата". И наистина това трябва да стане. Трябва да се обединиме всички, защото единствено така ще ни се чуе гласа и това, което искаме да промениме, ще бъде променено по този начин. Държавата сме ние, вие, аз, вие. Всички да, ние. всички. Милой вонилой! Това, което не достига до нас е липсата на информация. Иначе турски сериали, колкото искаш по телевизията. Филми, предавания, които общо взето нямат, какво да ти кажа, нямат стойност. Здравей, как се казваш? Веско. Веселин. Веселин? Да. Марино? Не, Димо. Кой ще пее на предизборната кампания? На коя? На вашата? На нашата предизборна кампания. И те повечето са заети, да ти кажа. Притесняваш хората с тази камера. Значи, плашиш ги хората. Включи я, когато ти кажа. След 9 първите реакции на поредните изгонени от къщата на Big Brother All Stars. Новият хит на младата рап звезда Криско.